Много в която има мерзота. Да. Виж черната колко по-малка ядка има между другото. Да. Е, те като размер сега може би тая е по-стара. Не се знае. Не се знае, обаче виж колко повече месо има тук по средата. Не знам, но... И виждал са ми по-големи от тези. Има.